кметът на община Тунджа Георги Георгиев, кметът на село Бояджик Елена Маджарова, областният председател на Българският футболен съюз в Ямбул Альоша Ложецки и председателят на Общински съвет Тунджа Нели Славова и общинският съветник Кирил Писаров официално откриха спортен комплекс Априлци в село Бояджик. Откриването на най-модерното и отлично поддържано спортно съоръжение не само в община Тунджа, но и в цялата област Ямбол бе забавено заради противоепидемичните мерки, подчерта Георги Георгиев, кмет на община Тунджа, пред футболистите на Бояджик и Каменец, ветерани футболисти, жители и гости на Бояджик. Но се превърна в един хубав акцент в празничните прояви, посветени на деня на община Тунджа и 35-та годишнина от създаването на нашата община. Удовлетворен съм, че това е едно модерно и добре поддържано спортно съоръжение не само в нашата община, но и в цялата област Ямбол. И това се признава не само от футболистите домакини от футболен клуб Априлец Бояджик, но и от гостуващите им съперници. В рамките на 2 години община Тунджа вложи значителни средства, за да бъде стадионът на село Бояджик в това перфектно състояние. Изградено беше футболно игрище с площ от 8136 квадратни метра, което е затревено с тревна смеска. Монтирана е автоматизирана поливна система. За отводняване е направен пръстеновиден дренаж, изградена е ограда, паркинг и подпорна стена, монтирани са трибуни, обновени са сервизните помещения и е поставен фургон. Направили сме всичко възможно стадионът в село Бояджик да създаде отлични условия за спорт на футболния клуб и сме удовлетворени, че футболистите на Априлец оспорват първото място в А областна група Ямбол. Съоръжението е с размери 105 на 60 метра и е гордост за жителите на Бояджик, защото е най-съвременното спортно съоръжение в област Ямбол. Радвам се, че в този празничен ден има толкова много гости, толкова много ентусиазирани почитатели на спорта, ветерани футболисти, спортисти, жители на селото и в чието очи се вижда благодарност от стореното, което ни вдъхва чувство на гордост от свършената до тук работа. Вашето присъствие днес е най-яркото доказателство за това. Ще запишем в летописа на село Бояджик датата 10 април 2022 година, тържествен ден за нас, ден за размисъл, ден за благодарност и празнуване, ден за спорт. Смело заявявам, че се гордея с нашата община, гордея се с хората, които живеят тук, защото дори в критиките си те ни предизвикаха да работим още повече. Благодаря сърдечно на ръководството на община Тунджа и лично на господин Георги Георгиев, кмет на общината, на Общински съвет Тунджа за оказаната подкрепа, на всички представители на местната общност, на многото хора, взели участие в подготовката и реализирането на проекта, на изпълнителите, на арендаторите от село Бояджик, без чиято ангажираност и средства нямаше да бъде обособен този терен, на хората, които с доброволен труд се включиха при други дейности.
И то нямаше да бъде факт, ако я нямаше добрата воля, желанието на всички, Бояжик да бъде по-привлекателно място за живеене и на младите хора. А това е живото доказателство, че в една селска община има място за спорт, че няма нищо невъзможно. Първи на терена излязоха отборите на Каменица Бояджик. След оспорван двубой, Бояджик победи Каменец с 2-0. Разбрах, че по проект ще още един терен от друг. Сигурно минем мрежа за другите проекти, които ще бъдат. Вие по този начин нас задължавате да започваме и другата игрища. Защото те иначе може да се разбрах такова отбрежда. И тук в футболния СУС няма верехия, но имаме салата, която на нея е върхността на основата на жена, може би това е терен. По един плакет искам да подаря на хората, които няма го оставят извън обектива, но все пак и те са помогнали тук. За господин Михаил Шевкинов. Някой представител. И господин Иван Петров, каприза. Успех на отборе и здраве и късмет. Новите неща, които предвижда този проект тук и които още не са направени, но очакват това да се случи. Господин Лужецки ми подсети да кажем, че това е най-големият терен футболен в Ямболска област по габарит. Там до него би трябвало да бъде изградено и игрище за тренировки. Тук се предвижда нова съблекална. А виждайки колко много зрители и любители на футбола има тук в Бояджик, мисля, че най-належащо ще бъде да разширим и трибуните. Така че всичко това, уважаеми жители и гости на Бояджик, предстои да се случи. За да се помни и знае, кметът на община Тунджа Георги Георгиев и Елена Маджарова, кмет на село Бояджик, посадиха 2 бора в чест на деня, който ще се впише в историята на Бояджик. Ех, България!